grupo EFASEC emprega diretamente cerca de 5.000 pessoas. EFASEC има общ брой служители около 5000 човека. Tem uma faturação anual de cerca de 1.000 milhões de euros. Значи около 100 милиона евро има годишния оборот. Destes, cerca de 70% referem-se a negócios na área da energia. Около 70% от този годишен оборот е в енергетиката. 1 милиард, извинявам се. Para além da energia, temos também negócios na área do ambiente e dos transportes. Освен това, имат и в транспорта и в околната среда останалите 30%. Изграден благодарение на престижния португалски концерн за електрооборудване и енергийни системи EFASEC Group. Gracias a EFASEC Group fue posible construir y realizar este tan importante proyecto internacional. Който, както разбрахме преди малко от господин Мартинс, вече повече от 60 години утвърдил водеща позиция в този отрасъл в света. Sabiendo que más de 60 años, EFASEC Group está participando en el mercado internacional en el ramal de energía. Разбира се, приемам тази покана и като израз на доверието към ръководството на община Тунджа. Бог Господ явися нам, благословен гради во имя Господне. Браво! Браво! Инвестицията е в размер на 13 милиона евро. Очакваното годишно производство е близо 5000 мегаватт часа енергия.